Здравейте, стивовци! Аз съм Херобрайнът! Вълчев! Не, абонирайте се за мене! Абонирайте се за мене! Лайкнете клипа и ми пишете коментари. Харесайте ме страницата. Добре. Ще правим където го. Аз съм осъдетел. Правим... В момента сме в... Обърни се, бе! Тук бяхме сложили един камък, после го нямаш. Тук сложихме един камък, после го нямаш. А тук половината от тези бяха изчезнали. Бяхме сложили повече. И вижте, там може да сяда. И вижте, направихме такова. И една тухо я надраскахме. Ако падне една кула или ония... Снимам той там, но и го няма. Чакай малко, пази се. Виж, няма го. Елате, вижте от моята На мен не ми дава да го видя на камера, а пък съм виждал тук. Така, хубаво. Абе, все едно става черен екран. Да. Не ми позволява екрана да го видя. Ама то не се вижда. Ма пази се малко. Аз не мога да го видя на клип. То не може да се фокусира. Ама то не се вижда, бе. Аз мога да се фокусирам камерата, ама не се вижда. Не се вижда на камера. Не знаем какво. Сега ме вземе да излъчва такива мълни. Да. Да ми развали пак камерата. И на мене може да ме. На мен му развали един. Чайте, бе! Така. Имам план. Оф, някой да ми държи камерата, защото отивам да пия вода. Дай. На тебе. Я снимай. Хора, ако Negative гледа този клип, да знае, че Monster BG Pro харесва Negative. Ге. Monster BG Pro не харесва Negative. Така, сега ще отсига прозореца. Гледай. Много си крив. Сега ще не се къде. Ти си патка. Патка. Чува на покрив. Много си крив. Чуги? Уно и там, бе. Чу го. Ей ти. И кой учи? Нищо, страхме се с големите камъни да улучвам. Да бе, пак не мога да улучвам. Вълче! Кое? Дай ми това. Во! Вижда се на камерата ти червено. Я? Изведнъж къде по-ме спря. На мен не ми прави те, защото не съм като тебе. Не е за огърл, че го спря. Наистина нещо, изведнъж, без нищо да пипам, не спря къде по. Той изключи ли се камерата? Ама, пичове! Не лъжим! Пичове, не лъжим! Това всичкото, това е истина. Това го няма. Ако я няма тая тухла и тези ги няма... Не бе, тая тухла, ето я. Херобрайн Вълчев, кой да е? Газа ти. Това е... Аз стига. Аре, кажи кой харесвам, бе, аре. Не е ли ти биджи? Никой. Не е ли ти биджи? Тук бяхме сложили един камък. А пък да ред... И после го нямаше. А пък да ред монстър харесва. Чайте, аз ще го потърся. Даже иска да прави секс с нея. Во! Ето го! Намерих го! Да? Ко прави там? Ама Е същия камък. Ай, хора! На мене камерата не иска да ме снима. Моята снима пък. Много е тъмно. И на мене нещо пречи на камерата. Да такова. Но това ние го виждаме. И дори да пусна светкавица. На мене те ли ми е? Да. И на мене, виж. На мене не е тъй. Виж при мен е така. Дори светкавицата да си пусна пак е много тъмно. И аз. Не, дори не ми работи. И моя. Чакай да се пусна. И гатие. Сега работи. Сега не работи. Работи, бе. А моят фенер не работи. Не знам защо. Во! Така не знам какво е.
Какво стана? Какво? Какво бе? Чао!